някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички ви боксерам, аз съм Верам 9:01 и днес искам ви покажа, че направих нещо доста интересно. Макар че доста от вас са го правили, днес аз обаче го направих с възможно най-голяма скорост, която може да се направи това. Не съм пробвал с по-голяма, защото едва ли ще стане, не ми се вярва. Точно 2 юнита дилей съм сложил на абсолютно всеки пистън, както виждате. Тук сега на този левър съм го сложил, вижте внимателно, точно 1 юнит закъснение. Веднага, щом изпусне малко енергия, веднага този пистън чупи връзката, така че да може да има точно 1 юнит, който да се движи с тези общо 8 юнита, мисля че. И добре, сега нека ви покажа какво точно представлява. Мисля, че е толкова бързо, че даже се бъгват пистаните и даже не излиза анимацията, че се активирали. Но нека сега сложим блокче да видите каква е разликата между това, дали ще пускате пистан с блокче или без блокче. Бам! Забелязахте ли нещо интересно? Граза под него изчезна. Тоест, той стана невидим, вижте внимателно. Да. Граза стана невидим, дами и господа. Вижте, мога да си ходя над него, но... Ето вижте и този под него. И получихме нещо като лолхак, както виждате. Виждате ли? И да, това е интересно. Вижте, че се фиксна след определено време. Но важното е, че се бъгна. Може да използвате този бък, вижте, направите си няколко пистани, които не са стики пистани обикновени. И може дори в Legit World да си читвате, както виждате, вижте. Само че този път не се получи, може би защото това не е станало все още на грас или защото преди това не съм пробвал без блокче, но по принцип си става. Сега да ви покажа без... Вижте, даже се бъгват, гледайте. Вижте, че се чуват звуците и трябва да се движи много по-бързо, но самите пистани не могат. Да. И това е всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. И ако искате, си използвайте бъга. Но трябва много бързо да става, за да може да се бъгват купчетата, иначе едва ще се получи. И довиждане до следващия път. Яй! Хой, между другото, гледайте внимателно. И с един юнит става, обаче пак се бъгват. Ха-ха!